Екоакции имаше и на Витоша. Група ентусиасти, сред които и хора с увреждания, чистиха софийското село Железница, разположено в подножието на планината. Целта им бе да съберат боклуците, изхвърлени от тълпите туристи, преди да ги затрупа първия сняг. Ниските температури и дъждът не спряха 23-годишния Кристиян да участва в инициативата. Това, че с детска церебрална парализа, също. Каквото и да е времето, пак щях да дойда. Всеки дошъл в планината да си прибере боклука в раницата и да го отнесе обратно вкъщи. Затова призоваха доброволците. Това е нещо, което е изключително важно и мисля, че трябва хората да използват всяка възможност, за да говорят и да вършат нещата в тази посока, да почистваме и да бъдем заедно. В края на акцията хората с увреждания бяха събрали повече от 50 чувала с боклуци. Инициативата е първата по рода си, но доброволците смятат да излязат отново на пролет, въоръжени с ръкавици и чували. А до тогава... Пазете гората е чиста. Отговорността е първо лице, единствено число.